Maću mila, da si ne uzao masažera, tog ne bi malo koji da me izmasira. Ajde već čuti, jeli smo sami, dan da smo bez gosti. Čekaj, Venko, smiješ da se dom kad si otidemo. Ko je lepa sa? Ajde, ne kutete se, otvarajte. Lelo, no zlata. Bošće, koliko si je pa dosadna žena. Така, па дојдомо да испиемо каве да ви не е досадно. Ma mnogo mi muka bez tebe, mnogo. Ako iste to došli? Здравейте. Ајде, мани, че ти кажем то kad smo si sami. Еве, донела sam ti каве да ми свариш и в душ sa gor, sve mi retko kave variš. A bez za kvoste? A? Имал съм за плескавица, ако има. Kvo? Пусто, остало водицу да съм да пием. Ама то при вас месото си е истинско месо, не е както при нас така. Ама ти ko se zoveš, nerečeni? Otkude si ti? Съм на Венко Димитров от Драгоман. Имам автомивка и обменно бюро. Кво ме гледаш, кво се звериш? Има човек перионицу и менјачницу држи Славица, а? Ама ti li si bugarin? Ми да. Jo, Kinez je, pa čuješ li kako go radi? Čist bugarin. Добре, братко, да те ја тебе питам. Како се каже бугарски очу сада привлечем уштерија, очу да продадем си туршиото што ми остало? Како ја сада ги позвем да дојду баш при мене? Кой разбира, тук се спира. Кој разбира, тук се спира. Айде, заповядайте, топла царевица, топла Нескафе, варено кафе, айде, заповядайте, всичко хубаво, всичко къдраво. И така. Але, ајде мани ми човека тог више, че вариш и тоа каве. Но ние по плескавица няма ли да ядем? O, nadenu se pleskavice pa pleskavice. Pa danas praznik ne raboti ništa. Но Мило, месарницата долу работеше, бе. Ама Славко, па работи месарата у вашата улицу. Кво? Ле, кво ми кабе? Dostave jes това суво стопуце задави. Па ако работиш, то не си узела за сви. Ама какво става тук? Някакъв проблем нещо? Nema, bratko, problem nema. Вие си нема отидох ни за дуплескави, чим да им купим пазисито. За мен ако може гурманска с лук и с кашкавал и с запечен хляб. Ще ти ga запечем. Какво ще кажеш, Славице, за бугарчето? Кавия, моля, видим я кога гледаш. Него не смем пред Славка да вратим. Ма нашла си са злато, па си ga отрула. Svaka čas.